в името на държавата. Премиерът съобщи още, че днес следобед ще разговаря по телефона с президента на Европейската комисия Жозе Барозо по темата за предстоящия доклад за България, който ще излезе на 20 юли. Борисов коментира, че очаква обективен доклад, да бъдат отчетени доста и от операциите на МВР и това, което се направи като законодателна инициатива в Народното събрание и специализирания съд. Очаква критики за слабостите в съдебната система и липсата на присъди. Резултатите от проверката и състоянието на морските плажове по Черноморието в началото на активния летен сезон ще бъдат обявени днес на пресконференция в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Около 100 плажа в началото на сезона останаха без концесионери. По тази причина от регионалното министерство предложиха облекчаване на процедурата за предоставяне на концесии. В началото на юли бяха проверени плажовете в Слънчев бряг и беше констатиран броят на спасителите. От Министерството на околната среда и водите също инспектираха някои